Здравейте, мили хора! В това видео искам да ви покажа моменти от нашия традиционен Илинденски събор. Да видите и съпреживеете нашия празник. Илинденския събор е едно от най-значимите и обичани народни събития в българския календар и по-специално за нас, жителите на село Мурсалево. Провежда се всяка година около празника Илинден, който по стар стил се отбелязва на 2 август, а по нов стил на 20 юли. В нашето село отбелязваме и двете дати. Илинден се свързва с пророк Илия, който е и патрон на нашия храм. На 20 юли черквата подготвя и раздава курбан за здраве. Всяка следваща година, благодарение на добрата организация от страна на църковното настоятелство, броя на желаящите да се включат в курбана се увеличава. Илинденския събор в нашето село от много години назад се провежда в първите петък и събота на месец август. Той е дълбоко вкореден в традициите и обичаите на нашето село. Илинденския събор има дълга история, която се простира назад във времето. В тези 2 дни селския площад оживява с музика, танци и народни песни. Тази година бяха организирани 1200 места за сядане и мога да кажа, че всички бяха заети. Хора се събират отблизо и далеч. Това е един вид земляческа среща. Даже мурсалевци, които живеят и работят в чужбина, специално планират отпуските си, за да бъдат на събора. Това е време, когато роднини и приятели се събират, празнуват заедно, споделят радости и тревоги, укрепват своите връзки. В този ден хората празнуват не само своята културна принадлежност, но и духовното си единство. А сега насладете се на моменти от нашия празник. Искам сега от мое име, лично от кметството, от името на църковното настоятелство, от читалището настоятелство, да ви приветствам с добре дошли, да ви пожелая една прекрасна вечер изпълнена с радост, веселие, напитки, скар, имате подсигурено вие всичко, бъдете здрави и щастливи. Давам думата на кмета община Кочериново, господин Горов. Здравейте на всички, след това дълго слово ще бъда аз кратък. Юри доста скромничи, той доста повече направи от съвсем минималното, както го каза тук за читалище. Пътища с водата, да, бориме се. Приветствам и аз отново, нали, внимавайте се с огньовете, защото тук в рамките на 10 дена вече 2 сериозни ситуации имахме да ги избегнем за напред, да не се получава така. Безводието също е сериозен проблем, но да не занимаваме, днес сме събрали да празнуваме. На здраве на всички, весело изкарване на празника и заповядайте на едно празнично хоро да изиграем всички заедно.